Така хора, днеска ще правим клип какво закусвам и обядвам. Сега ще взема ям нещо, защото снощи не ядох, почти не ядох. В началото закусвах нещо. То съм казала. Хода ям. Че направя един сандвич набързо. Защото нямаме кюфте. Ще взема от тези пилешки кремвиши. Си вземам лебец. И отивам да си правим сандвича. И след си нарязвам един малка му. И си нарязвам един томат. Се нарязвам на тънко. Сичка. Ще се върна след като го нарежа този томат. Ще се върна след като го нарежа. Томата е готов. Къде е? Сега спротивам сандвича и ще го покажа как изглежда. Това е, че свърлихме, защото много неща има. Така. Сега от тези две неща ще направим сандвич, бургер, нищо такова. Сега се връщам след като съм нарязал сандвича и съм го дегустирал. Така, направихме всичко. Вижте какво се получи. Този вкусотия се получи. Сега ще имам за задачата да ядяме той. Той да ядям. Пси. Той да ядям. И той. Така че той ще се захващам за работа. Ще ги подправя тука. Тъй. Нека да ям. Добър вечер, господин Кинок. Познаваме ли се? Не ли? Това ще ядем с един комак. Това време в аптеката